Зала Яворов бе домакин на симфоничния концерт «Вечер с Лудвиг ван Бетовен». Солист на концерта бе пианистът от Благоевград Симеон Гошев. Немалко бяха гостите, които очакваха с голямо нетърпение началото на концерта. Аз съм сигурна, че истинските ценители на тази музика, че ще дойдат тази вечер. Защото Бетовен си е Бетовен. Това е една дълбочина, до която се стига не много лесно, но много истински. Един стойностен концерт, истинска музика, музика на повече от два века, и след като е оживяла толкова дълго време, тя наистина има много достоинства и много качества. Това е музика на класиците, всъщност на последния голям класик Лудвиг ван Бетовен. Класическата музика предизвика интерес и към младите хора. Един от тях е Димитър, който харесва музиката, но за първи път ще присъства на концерт. На мен тази музика лично ми е любима. Слушал съм я само на слушалките, ето сега не съм бил на концерт, затова се вълнувам. Коя ви е любимата мелодия? Ходната на радостта, естествено. Младият пианист Симеон Гошев живее и твори във Виена. За настоящия сезон музикантът има богата концертна програма, включително соло концерти във Виена, Кралския театър във Варшава, Залцбург и много други. Неговите ярки и вълнуващи интерпретации, особено на произведения на виенските класици и композитори от 20 и 21 век, са високо ценени в Европа. Благоевградската публика може да очаква, както и миналата година. Мисля, че ние вече доказахме с оркестъра на Камерна опера Благоевград, че много добре се сработваме и че може да предоставим едно незабравимо и много хубаво изживяване на публиката. Мисля, че класическата музика е за хора от всякакви възрасти и се радвам, че виждам и повече млади хора, както и разбира се по-утвърдената публика от по-вътрешните, така че мисля, че това е много добър знак. В симфоничния концерт «Вечер с Лудвиг ван Бетовен» оркестърът на Камерна опера Благоевград представи увертюрата «Егмунд», концерт за пиано и оркестър номер 1 и симфония номер 2 с концерт майстор Стоил Богданов и диригент майстор Красимир Топалов.